Ще преминем към разглеждане на проекти за решение за промени в състава и ръководството на постоянни комисии, така както беше обявено. Моля да бъде представено постъпило предложение за освобождаване на Смиляна Николова Нитова-Кръстева като член на Комисията по конституционни въпроси. Избира Явор Руменов Божанков за член на Комисия по конституционни въпроси. Това е проект на решение, внесено от Корнелия Нинова за промени в състава на Комисията по конституционни въпроси. Не виждам искане за изказване. Ще пристъпим към гласуване. Моля, преустановете гласуването, пощете резултата. Гласували 198 за, 156 против 8, въздържали се 34. Предложението е прието. Пристъпваме към проект на решение за освобождаване на Явор Румен Божанков като член и заместник-председател на Комисията по правни въпроси, избира на Майя Йорданова Димитрова за заместник-председател на Комисията по правни въпроси и избор на Смиляна Николова Нитова-Кръстева за член на Комисията по правни въпроси. Моля, режим на гласуване. Моля, преустановете гласуването, посочете резултатът. Гласували 208 за, 165 против 7, въздържали се 36. Предложението е прието. Където смятам, че има много какво да дам, а специално вече за отделни точки от дневния ред, всеки може да види как съм гласувал. След мъничко влиза точката, ще видите. Вие ви мнение или всъщност ви отстраниха от правна комисия? Това различно мнение. Пак ви казвам, отстраняване, изключване не е точен термин, не е точната дума, тъй като заедно с колегите сме го решили това. Да бъда... Господин Божанков, обясних, че имало разговори Господин Божанков, за да няма спекулации по темата и коридорни клюки, кажете ни каква е позицията ви по отношение на бюлетените. Нали търсите някаква сензация, но сензация няма. Заедно... Не само тя, заедно с ръководството на групата, всички заедно сме водили разговор. И пак казвам, смятам, че в Комисията по конституционни въпроси мога да бъда много полезен. Благодаря ви. Какво е мнението за хартиената бюлетина? Да, отговарям ви веднага, след мъничко влиза точката в дневния ред и всички ще... Както знаете, ние сме партия, в която всеки си изразява свободно мнението, включително и пред вас. И сме най-демократичната партия, така че нямаме проблем с тази рокада. Обсъдихме го, включително и по негово желание. Премества се в Конституционната комисия. Смята, че може да е полезен в работата по промяната в Конституцията и правната реформа, която да се заложи в Конституция. Кога го решихте? Кога го обсъдихте? Кога беше? Онзи ден? Вчера? Вчера. Вчера или онзи ден? Не, никакво интервю не сме вземали предвид. Аз даже и не знам за това интервю. Той сега ми каза, че е давал интервю. Но отново ви казвам при нас. Вие сте свидетели, че всеки може. Само това ли беше аргумента, че може да бъде по-полезен господин Божанков в комисията? Или хартията бюлетина и отказа му да я подкрепя? Само това, което ви казах. Благодаря ви. Не мога така.